Здравейте и добре дошли в днешното видео. Днес темата е коса и ще си говорим за моята обновена рутина. Ще ви покажа моите любимци, които ползвам напоследък върху косата си. Смятам, че ми се отразяват доста добре. И ще си говорим какво съм променила през последните няколко месеца, за да заздравя краищата и за да предотвратя цъфтежа на косата си. Така че, ако тази тема ви е интересна, останете до края на това видео. Още преди няколко видеа ви бях казал, че много искам да направя такова видео, защото доста давно не сме си говорили на тази тема. Знам, че има такива от вас, които се интересуват какви продукти използвам, кое ми харесва, кое не ми харесва, как ми влияят на косата. И може би сте забелязали, че напоследък се опитвам да си я пускам. Вече не е толкова къса, както си я нося по принцип, ами се опитвам да я заздравя и да я пусна малко по-дълга, защото давно не съм се виждала с дълга коса. Така че ще видите обновените продукти. Имам едно такова видео, може би от преди една година. Продуктите сега са изцяло различни, така че се надявам да ви бъде интересно. Не ми гледайте прическата в момента, защото това, което правих, е да се опитам да се кадря с ролер за коса. Но, за съжаление, косата ми все още не е толкова дълга, че да мога да се справя и... Това е резултатът от ролера, а пък днес съм с цял ден вкъщи и честно казано избягвам да я горя, когато имам нещо така за снимане набързо. Не мисля, че изглежда толкова зле, така че днес ще бъда в този вид. Така, и като казахме кадрене, ще започна с един уред, който промени живота ми след Дайсона. Не знам дали повечето от вас знаят, но аз всъщност имах Дайсон и го продадох на първия месец. Защото според мен това е един страхотен уред, който е с заслужен хайп, но трябва да предвидите какъв тип е вашата коса преди да си го закупите. В случая моята е доста права, доста лъскава и много неподатлива на всякаква термична обработка, всякакви бои и така нататък. Така че при мен този уред не работеше и се наложи да го продам. Просто бях хвърлила едни пари и се правих с нещо, с което след 2 часа нямаше и помен, че съм си правила каквото и да било на косата. Не говоря тук само за кадрене, говоря и за четката, говори за сешоара. Просто по никакъв начин не можех да си оформя косата, така че тя се задържи в позицията, в която съм я оформила. А просто след 1-2 часа тя ставаше все едно, съм си оставила просто е така да си изсъхне. Така че реших, че няма смисъл този уред, продадох го и може би след около месец си закупих ето тази маша на Philips, автоматична. Предполагам, повечето от вас са чували и знаят за тази маша. В случая аз имам по-старата версия, тази черната. В момента има нова, която сама определя температурата. Аз имам такава, която може да избирате на коя посока да върти кичура. Имате 3 степени на време. В случая аз я ползвам на 12 секунди, което е максимума. И имате 3 опции за температура. Аз я ползвам на 210 градуса. Това е уреда, който преоткрих напоследък. Признавам си, че първоначално, когато си я закупих, не бях такъв фен. Бях я ползвала, но честно казано, нещо имаше в нея, което не ми харесваше. Даже исках да я продавам по едно време, но напоследък, през последните, може би, 5 месеца я използвам постоянно, когато искам да разчупа визията и да накъдря косата си. Тук имам едно уточнение за тези от вас, които най-вероятно ще питат. При мен кадриците не се задържат кой знае колко. Може би ден-два максимум издържат, но пак ви казвам, моята коса е много лъскава, много неподатлива и като цяло абсолютно нищо не ми държи. Дори да накъдря по естествен начин, с ролки, с нещо каквото и да било, без термична обработка, тя отново се изправя, просто е бетон права, така че аз не съм много голям фактор, тъй като мои колежки имат същата маша, може би 4-5 от тях и всички казват, че ми се задържат страшно много кадриците, че са супер доволни, така че ето ви една така малко по-широка извадка. Въпреки, че не ми задържат на мен, аз съм доволна, защото се кадря буквално за 10 минути, става много лесно, забелязала съм, че е щадяща, че не е от тези, които
след като се направя, косата ми изглежда суха и паршива в долната част, ами напротив, си изглежда много лъскава и не съм забелязала да я уврежда кой знае колко. Естествено, не трябва да прекалявате, но аз мога да ви кажа, че поне веднъж в седмицата си позволявам да си правя прическа с нея и ми реши цяло проблема с Дайсона. Много по-доволна съм от нея, отколкото от него. Пак ви казах причините, по никакъв начин не искам да казвам, че Дайсон е лош. Напротив, дори аз от целия този хайп исках да си го купя отново, само и само да го притежавам. Със сигурност един страхотен уред, ако имате косата, която подлежи на неговата обработка, но като една доста по-бюджетна версия мога да ви предложа ето тази машина Philips, която е между 200-300 лева. Мисля, че тази е по-евтиния вариант. И честно казано, аз когато си я купувах, сравнявайки двете версии, сметнах, че няма смисъл да инвестирам около 100 лева отгоре за най-новата версия с самоопределящата се температура и си взех тази, така че това е лично ваш избор, но със сигурност няма да сбъркате с тази маша. Така, това ни беше единствения уред, за който исках да говоря днес, а сега преминаваме към маските. Знаете и съм ви говорила много, че обожавам и за мен най-ефективни са домашните маски, които си правите на косата. Аз имам много любими, през годините съм правила какви ли не, постоянно от дете. Така че няколко неща, които реших да тествам през последните няколко месеца. Това са водата от розмарин. Какво правя и как си я нанасям? Купувам си саксийка с розмарин. Имам ги обикновено в Lidl. Аз си взема една от там. След това откъсвам няколко стръкчета. Варя ги, докато водата не стане в ето този цвят. Като трябва да видите точно колко да я варите, за да не стане прекалено тъмна. Когато е готова, си я слагам в ето това, което съм си купила от AliExpress. То обикновено е за олио и оцет, но за такива неща върши чудесна работа. С пръскалка пръскам си водата по корените и седа около 3-4 часа, след което се измивам. Слагам си само една шапка и си слагам най-обикновено масло по краищата. Това съм чувала, че много заздравява косата, че прави, че помага на нейния растеж. Така че това е нещо, което тествам напоследък и смятам, че е допринесло за това да имам по-силен растеж. Нещо супер базово, като трябва да знаете, че на един месец водата трябва да се сменя и трябва отново да си преварявате. Аз я съхранявам в ледарки в фризера, така че когато просто ми потрябва, си разтапям ледчетата и тя става на вода, за да не ми се налага всеки път да варя, тъй като обикновено излиза доста голямо количество от сварените стръкчета. Нали, то зависи колко вода сложите, но да, просто ви казвам един трик как може да се съхранявате. В TikTok е пълно с туториали на тема вода от розмарин, така че ако ви е интересно и искате да научите повече по тази тема, просто напишете в търсачка и ще ви излезнат милиони неща. Също така нещо, което допълнително правя, и това е още нещо, което всъщност искам да ви покажа, е ето тази джаджа за масажиране на скалпа, която съм си взимала от AliExpress. Това е най-якото нещо. То беше около 4-5 лева, но го използвам постоянно, всеки път, когато си мия косата, някой път, когато просто искам да си направя масаж на скалпа, много добре ми действа, много ме успокоява. Смятам, че много хубаво разтваря самите продукти, когато си правите някаква маска. В случая с водата от розмарин си пръскам и след това нанасям по ето този начин в корените и масажирам скалпа за около 5-10 минути. Много ми е приятно, понякога дори си разнасям шампуана с него, супер удобно е, бюджетно, така че ви съветвам, ако все още не сте си взели такава джаджа, да си вземете. На мен поне ми е изключително приятно да я използвам. Още едно нещо, което си правя като маска, е това да използвам рициново масло. Аз преди съм използвала, то също заздравява косама и го кара да расте по-бързо и по-силно. Използвам ето тази джиджавка, която също е от AliExpress. Тя е с помпичка, ето така се стиска малко, извинявам се, че е мръсна, но
по принцип там се държа маслото. Много удобно отново в корен се разнася, тъй като сресва косата. Слагам чисто рициново масло, не го миксирам с абсолютно нищо, пак така в корените. Пак седя около 3-4 часа, отново масажирам с ето това и гледам горе-долу да ги редувам. Правя си някаква веднъж в седмицата, като по някой път, примерно на 2 месеца, почивам една-две седмици, не си правя нищо, за да не бъде толкова интензивно постоянно. Така че това са нещата, които правя напоследък. Други маски не си правим. Тези мисля, че доста добре ми влияят. И така като тръгнах да ви показвам, преди да преминем към същината на измивните продукти, да ви покажа и гребена и четката, които използвам. Всъщност гребена, който много харесвам и мога да ви препоръчам, е на марката ICO. Купувала съм си го от Златна рибка. Ето по този начин изглежда. Супер красив е. Мисля, че струваше около 20 лева, като има два вида зъбци. Чакайте, не знам дали ще видите. Тук имаме два реда с по-нагъсто зъбци, тук имаме по-големи, по-разредени. Гребене е супер за топиране, за разресване на кадрици. Ползвам го постоянно за най-различни цели и ми е супер удобен. Вече го имам може би от около година, не е мръднал, много е приятен. Така че ако искате да инвестирате малко повече пари в хубав гребен, този определено е страхотен. От време на време го пускат на промоция, така че може да се възползвате. И четките, които продължавам да ползвам, са тези на кактус. Няма да задълбавам, тъй като вече много съм говорила за тях. Много ми харесват зъбците. Тези на Tangle Teaser отново съм ви казвала, че са ми по-любими, но просто тази я имам от няколко години. Съвсем скоро ще се наложи да сменям, защото вече зъбците са ми се поискривили и ще си взема отново Tangle Teaser, само че с дръжка. Тази също е страхотна, много хубаво разресва, не скубе, не дърпа, просто бомба. И сега всъщност да преминем към същината и да ви покажа какви продукти използвам за измиване и поддържане на косата. На първо място искам да обърна специално внимание за ето тези продукти от специфично тази серия на Kerastase. Аз имам шампуана, балсама и термозащитата. Това е серия, която лично за мен е превъзходна. Страшно добре ми се отразява на косата. Забелязвам, че с нея по-бавно ми се омазнява. Забелязвам също така, например, специфично за термозащитата, че супер добре предпазва косата, че когато използвам след това няма никакво накъсване, никакви цъфтежи, както съм имала с предходни продукти, които съм ползвала. Просто страхотна е серията, страшно много си заслужава. Аз от много време исках да я пробвам и много се радвам, че го направих. Най-вероятно след като ми свърши, ще пробвам тази, която ми е най-новата, бялата, ще ви оставя някъде на екран, защото тя също е доста подходяща за моя тип коса и смятам, че ще ми повлияе много добре. Но от тези три продукта съм изключително доволна и забелязвам страхотно подобрение в текстурата на коса ма, блясъка и цялостно върху косата си, така че съм много доволна и мога да ви я препоръчам с 5 ръце. Все още не съм пробвала маската, но съм сигурна, че тя много ще ми хареса. Леки са, не утежняват по никакъв начин, миришат страхотно. И като цяло няма какво лошо да кажа, наистина си заслужават цената и са едни страхотни, страхотни продукти. Още нещо, което ползвам през последните 2 месеца, може би, е ето тази скраб за коса, която е на марката на Sephora в супер голяма разфасовка. Мисля, че това са 400 мл. Тази скраб, аз обикновено първо да си кажа, че обожавам скрабове за скалп и като човек с много мазен скалп, винаги имам един такъв продукт, който да редувам с регулярния, който ползвам постоянно, като веднъж в седмицата си къпя косата с ексфолиращ продукт. В случая това е този на Sephora. Уха е уникално или поне на мен миризмата ми е много интересна и много ми допада в много голяма разфасовка.
разфасовка. Пени се страшно бързо, така че ви трябва изключително малко количество. Много добре ексфолира. И след неговата употреба също съм забелязала, че косата ми издържа по-дълго време без да бъде мазна, така че съм много доволна. Преди това ползвах един на The Body Shop, който също е страхотен, но това е нещо ново, което тествах и също мога да ви препоръчам. Следващия ще бъде със сигурност този на Kerastase, защото и на него съм хвърлила око. И останаха само още три продукта, за които искам да говоря. Един, които го познавате до болка, но просто няма как да не го спомена. Първо завършваме с масло, което нанасям на краечетата на косата. Това е серумът на Monty Bell от серията Decolt Zero. 100% веган е този продукт. Много добре заздравява, отново прави много лъскава, много пляскава. Уха е невероятно цялата им серия. Преди ползвах и шампуана и балсам, от тях също съм много доволна. Но това е продукта, който се открои от цялата серия. Супер икономичен. Единствено не ми харесва пипетата, защото обикновено взима много малко продукт, така че аз го нанасям директно върху ръката си. 50 мл, виждате колко съм използвала, като имате предвид, че това е наистина много икономичен продукт. Личи си колко много харесвам и сигурност ще си го използвам до края. Харесва ми и самата опаковка, много стилна, много сладурска, така че ви го препоръчвам и него. И последните два продукта са свързани с това как третирам косата си, когато вече е мазна, но не искам да я мия. Ами с шампуана, с сухия шампуан на Батист и с бебешка пудра. Нещо, което промених много рязко от няколко месеца, е това да използвам бебешка пудра вместо сух шампуан. Преди един сух шампуан го ползвах в рамките на 2 седмици, може би. Много бързо го изхабявах. Сега този седи с месеци в шкафа и просто го използвам само когато нещата са много-много критични. През останалото време си слагам най-обикновена бебешка пудра, която ми решава проблема за деня. Много по-щадяща от към косата. Спрях да имам всякакви проблеми с сърбене на скалпа, с лющене, каквито имах преди, когато използвах по-често сух шампуан. Това е нещо, което ми докара доста проблеми на мен лично, защото аз бях много зарибена и имало случаи, в които дори се къпя и след това излизам от баня, суша се и виждам нещо, което не ми харесва в косата, веднага пръскам сух шампуан. До такава степен се бях вманячила в това да не ми бъде мазна и скалпа ми по едно време просто не издържа, люпеше се, сърбеше ме, беше много-много зле, много бързо се омазняваше косата. Сега, както ви казах и с останалите продукти, забелязвам, че съм успяла до някъде да регулирам това и да се омазнявам малко по-бавно и освен на хубавите продукти, които използвам, смятам, че се дължи до голяма степен на това, че замених почти изцяло сухия шампуан с бебешка пудра, която е доста по-чиста като състав. Да не говорим колко по-бюджетно ми излиза, защото тази пудра е 100 грама и ми стига за няколко месеца. Огромна е, много е удобна с ето това отгоре, така че ми излиза доста по-бюджетно. Една такава пудра е около 5-6 лева. Един сух шампуан, който преди ми стигаше за 2 седмици е 10. Така че със сигурност този на Батист си ми остава любимия сух шампуан, но просто искам малко да поспра и да започна да използвам още повече и да премина изцяло на бебешка пудра. Ами това бяха всички продукти, които ви бях подготвила за днес. Цялата информация, която исках да ви споделя. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ще се радвам да ми напишете в коментар дали искате по-често да правя такива видеа, дали искате да ви покажа как си оформям косата, дали има нещо, което съм изпуснала и не съм добавила, вие искате да питате. Както знаете, обичам да отговарям и много обичам когато си пишем, може и налично, може да не е в коментар тук. Така че да, ще очаквам вашите отзиви. Благодаря, че останахте до края. Благодаря ви, ако вече сте се абонирали за канала. Чао и до следващия път!